Здравейте, казвам се Петя Мануилова. Мотавчиите са обединени в Мотавчийския СНАВ, който... Това е първото издание на Примем. Здравейте на всички! Днес се намираме пред Националния мемориален комплекс Априлци и по-точно пред внушителния паметник на Иван Бори-Мечката. В днешното видео ще ви разкажем за занаяти, появили се в точно този град по време на Възраждането и за един, който е бил страшно разпространен в този край, но като че ли забравен – мотавчийството. Здравейте, казвам се Петя Мануилова и работя в Исторически музей Панагюрище. По образование съм етнолог бакалавър, а магистратурата ми е културен туризъм. Добре дошли в Панагюрище. Днес ще ви запозная малко повече с занаятите в Панагюрище. Защо Панагюрище става център на разцвет на занаятите? Тъй като когато попада под османска власт, Панагюрище получава военногрански статут. Това означава, че панагюрци имат определени задължения към османската армия, да дават определена бройка войници, които да участват при походите на османската армия, а също така и да се грижат за конете по време на поход, да обличат османците и също така да се грижат тяхната прехрана, ако мога така да се изразя, по време на поход. Именно за това тук в Панагюрище почти няма османско население. Панагюрци се самоуправляват от местните векили или кметове. Това предразполага, освен това и доброто географско разположение на Панагюрище, панагюрци да имат сравнителна самостоятелност. Именно за това тук се развива доста животновъдството, отглеждането на овце, на рогат добитък, на кози, на коне. Именно заради това се развива един от занаятите, джалепството. Това е търговия с рогат добитък, по-точно гоен добитък. Оттам пък пада доста вълна, от което пък се развива абаджийството и търговията с вълнени платове, аби, шаяци. Оттам пък е доста добре развито козарството, т.е. гледането на кози. Почти всяка къща в Панагюрище е имала коза, тъй като е необходимо мляко. Оттам се развива мотавчийството, след това се развива и табачеството, т.е. обработката на кожи, папукчийството, абощарството, бакърджийството е добре развито, златарството. Панагюрските златари са едни от известните в околията златари със своите уникални произведения. Други развити занаяти са кожухарството, ножарството, кантарджийството и именно благодарение на развитието на тези занаяти панагюрци успяват да се замогнат и да построят двускатни къщи, които да изглеждат доста добре. А сега малко повече за мотавчийството, което е един от основните занаяти, практикувани от панагюрци. Какво означава мотавчийство? От козината на козите се изработва нишка, се пресуква нишка, която след това се използва при такането на различни изделия. Козиняви черги, постелки, чулове, чували, конски дисаги, върви за навои и така нататък. Кога датира мотавчийството като занаят в Панагюрище не е ясно. Ясно е само, че е много отдавна, като през 1821-23 година той получава своя разцвет и по време на Кримската война през 1853 година. Намираме се пред витрината, в която е експониран първият печатан български календар. Той е дело на Цвятко Хаджигеоргиев и е сътворен през 1818 година, отпечатан в Будин. Като този календар фактически можем да се гордеем, че да отбелязваме и да гледаме времето, да четем. Това на нас не го завещават нашите предци и бих казал Панагюрицата.
Нали? Цвятко Хаджи Георгиев. Може отпред надписа да го снимем. Този надпис е правилен. Не. 1818 година. Един се води, вечния календар се води. Правилно е, но календар вечни месец Софа е там. Друго също така интересно в нашия музей в областта на духовността и икономиката е, че в Панагюрище османската власт позволява да се сечат поместни пари. Те са се казвали кюшелати бинлета. Наскоро намерих в изводите документите, че 40 бинлета са стрували 1 грош. И те са ставали монетна единица, когато постъпват в църквата Светове Въведение Богородично, долу в центъра. На самите монети има вод, знака Въведение Богородично. И тогава църквата ги е обменяла, когато човек отива, дава 1 грош, взема се свещички. Тогава църквата ги е обменяла срещу 40 бинлета са 1 грош. Но църквата ги е сменяла, дава 38 бинлета. И 2 остава за църквата. Или по този начин започва да се правят истински финансови операции. И тези монети са били в обращение в целия Панагюрски край, в горе-долу около 20 селища. Това е пример как с поместни пари в една мултинационална империя може да се раздвижва икономиката. А също това е пример и в нашия глобален свят. Защото аз винаги съм казвал като историк, че историята, колкото е наука за миналото, тя е и нашите очи, нашия поглед в бъдещето. Защото когато сега в общия европейски дом ние говорим за една обща монетна единица и поместни пари, това изобретение съществува още от древността и не само в Османската империя. Да се върнем в Византия, да се върнем в Римската империя. Или това е един образец и пример как може да се балансира и се задържа и развива икономиката, когато в империята икономиката никога не може да бъде равномерно развита във всички нейни региони. Това е пример, когато ние учим за историята, да знаем, че светът не започва от нас, а има си своите корени в по-ранните епохи. Това нещо, което го виждате отпред, това са опис на еснафите регистри. Това са сведения за Панагюрище и плюс това дава сведения за селата. Златарството не възниква на празно пространство. 23 златарници, един еснафски занятия има тук в Панагюрище. 31 еснафски сдружения. Имайте напред за какво става въпрос.